А какво стана с бизнеса, който почнахте? Приключи ли? Да, приключи. Ами аз бях най-големия... Не, той човек използва, търси възможности да се развива. Какво ние бяхме стане? Най-големите кърци, реално. Защото ти можеш ли да... 4-5 месеца аз правя заведения, взел съм пари от приятели, от... Даже последните дни бях взел от такива кредити, как се казват? Бързите. Бързи кредити, близо едно от 90 000 лева. Ма откъде ли не съм събрал? Влагаш ги, откриваш заведението на 12 март и на 13 затварят всичко заради пандемията. Не, това наистина беше... Да отвориме заведение един ден преди пандемия. И ние едно, че бяхме голи и боси в този бизнес. Аз даже сещам тогава, че ние затворихме и аз седа като вкъщи. Честно казвам, всичките си пари сме вложили. С нея седиме, тя имаше събрани пари, всичко сме вложили вътре. И звъни ни готвачката там още след 5 дена и вика: Люси, дай да измислиме нещо. Вика, ако трябва, аз ще правя, примерно, там, защото той имаше пици, всякакви неща. Вика и нещо да измислиме, да ги разкарваме. Това и аз викам и дай, отиваме. Почваме, Ани приема обажданията, аз слагам в моята личната кола и тръгвам да разкарвам. Отиваш някъде, носиш пицата, те отварят и кат, ама вие не сте ли? Аз съм. Да, да. Просто такива моменти, тази пандемия до такава степен те, смисъл, така ти променя живота, че ти си в пълен, пълен стрес и шок. И никой няма да го забравя това нещо. После разнасях, може би, 3 месеца или нещо такова, докато то тогава спря. Какви видеа? То няма участие. Да. Кой снима? Нищо. Пълен... Шоу-бизнесът мъртъв от всякъде. Имаш пари да връщаш? Имам пари да връщам. Добре, че банките почнаш, нали, то, ама не те виждат какво положение. Да. Отлагаш тук, отлагаш там, обаче то, това отлагане се трупа. То не е... Да. И в крайна сметка в един момент аз стигнах до положение, в което просто нямам какво. Аз вече в един момент не издържах. Да. Казах, давам всичко и не мога да се занимавам. Почнаха някакви да влизат някакви клипове, леко нещата се уравновесиха. И каквото можах, спасих, каквото можах, продадох. Много навътре. Задлъжнял и такова. И въобще много лоша ситуация. Много лоша и най-лошото е, че държавата е толкова не ти помогна. Тогава ти знаеш, че аз имах една седмица стоях долу пред на Влади Горанов. Тогава беше министър на финансите. Стоял съм долу всяка сутрин. За да искам да говоря с него, да кажа каква ситуация съм. Какво ще... Разбираш ли? Да. Аз чуех какво да правя. Естествено, чак на кой ден там се спря. Вика, добре, ще ви звъннаме, дайте телефон. Обадиха се, ме пратиха при кредити. Това е. Това ни е държавата. Да, много... За съжаление. Много тъжно, когато... Кой както оправи се. Нашия човек, да. А пък всички останали оправите се сами. Да. Така че това не съм го казвал никога. Но просто съм бил в такава ситуация, дето... ти не си виновен за това. Ма не, ти чувствал ли си някога неудобство, че го правиш? Не, глупости. Аз съм от хората, нали? Които... Извинявай, но аз съм от хората, които... аз си отивам на село... И почвам да си лепа камъни на оградата. Развиш ли ми, аз даже на село, камъните по оградата, аз съм си ги лепил. Да, и си пострадал. Не разбирах, гледах. Да, откъде знаеш? Ами знам, тук си се залял с лепилото. Да, изгорих си ръцето. Ами защото не знаех, че сместа трябва да съм... То се учи всичко. Да, после 3 дена не мога да хвана нищо, е така. Разбираш ли? Но от тия хора съм, които не ме предснява това, скача ми го права.